Колко от вас бяха на семинара с Надежда Михайлов? На среща. Спомните ли си с какъв въпрос започна тя? Моля? Какъв въпрос зададе в началото? Тогава ще ви го задам. Тя ни запита какви са, кои са най-големите ви страхове. Спомните ли си? Най-големите ви страхове. Кои са най-големите ви страхове? От какво най-много се страхуват? Моля? От акули. Добре. Някой каза, страхувам се от високо. Друг се страхува от болест, от проблеми, от загуби. Страхува се да не бъде уволнен, да не изгуби работата си. Друг се страхува от тъмното. Спомням си, като дете, един от най-големите ми страхове наистина беше страхът от тъмното. Живеех на село. Нямахме най-добрите битови условия. И когато се налагаше нощем да излизам извън къщата, имахме една кайсия отпред отгоре. И аз винаги си представях, че някой ме дебне оттам. И всеки път, като се прибирах пеком и бързах да вляза в стаята на светло. Докато не вляза на светло, сърцето ми щеше да изскочи. Винаги си представях, че някой ме гони, някой така ме заплашва и има опасност за моя живот. Изпитвали ли сте нещо подобно? Не ми казвайте, че не сте го изпитали. В една или друга форма всички сме минавали през такива страхове. Защото, вижте, тъмнината, не знам колко от нас биха се чувствали или се чувстват нормално в тъмнина, в мрак. Тъмнината ограбва хоризонтите, комфорта ни. Тъмнината всява страх и напрежение в сърцата ни. Тъмнината прави зрението ни безполезно. Така ли? Колкото и добре да виждаме, в тъмното всички сме равни. Всички сме равни на слепци. Тъмнината ни пречи на ориентацията и на нашата способност да се движим и да правим нещо нормално. Тъмнината ни обърква. Тя ни прави много уязвими. Тя ни пречи на способността да виждаме и Бога в живота си. Спомните ли си учениците в лагера? Давят се. Ладията потъва, изгребват водата. Исус идва. Исус идва насреща им. Как го виждате в тъмното? Призрак. И вместо да се радват, те са по-склонни да избягат от Божието присъствие, защото тъмнината ограбва представата им за Бога. И ние се плашим. Ние се плашим от физическата тъмнина. Не се чувстваме комфортно. Не искаме да останем на тъмно. Но си мисля колко по-страшен е духовният мрак. По-страшен е духовният мрак, който можем да попаднем. Онзи мрак, който сива сърцата ни като че ли ни прави неспособни да живеем. Какво е тъмнината? Отсъствие на светлината. Липса на светлина. И си мислим, че и духовната тъмнина е липса на духовна светлина, липса на Бога. И когато в живота ни сполетят болести, неправди, проблеми, грижи, страдания, когато вината ни натовари така, че да не можем да се привдигнем, всичко това ни кара да се чувстваме зле и най-вече се чувстваме изоставени от Бога. Мислим си, че Той е далеч. Чувстваме се сами, слаби, объркани, уязвими. Може би като Яков в онази нощ, която той щеше да срещне брат, преди да срещне брат, щеше да срещне Бога, но той не знаеше това. Яков, който тръгва към нищото. Воден само от страха и от
притеснението, че брат му идва на среща с 400 мъже и неговият живот и живота на всичките му близки е под огромна заплаха, опасност. В книгата Патриарси и пророци, страница 124, четем: Сега Яков с много лоши предчувствия се връщаше по пътя, който беше извървял като беглец преди 20 години. Неговият грях, измамата спрямо баща му, бе винаги пред очите. Идва си Гуза. Той знаеше, че дългото му изгнаничество беше резултат от онзи грях. Върху него размишляваше в сърцето си денем и нощем, а укорите на обвиняващата съвест правяха пътуването му много тъжно. Едно тежко завръщане. Едно трудно завръщане. Да останеш на тъмно. Някой да ти дръпне шалтер. И ти да не можеш да се ориентираш. Да бъдеш скован, парализиран в живота си, да нямаш хоризонт. Има ли си такова усещане? Ще кажете, ама не е ли тъмнината точно липса на Божието присъствие в живота ни? Нима Исус, висейки на кръста, не беше обхванат от тъмнина и от мрак? И нима викът му, който раздираше вселената, не небето, не беше: Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Да, това беше мрак. Но това беше различен мрак от този, в който попадаме ние днес сега с вас. Това е мракът, тъмнината на втората смърт. И това е мракът и тъмнината, които хората ще изпитат, но чак когато са отхвърли тотално Бога. Днес аз обаче искам да споделя нещо с вас, което много ме предизвика през седмицата. Нещо, което ми даде един друг поглед към моя живот. Защото открих един друг вид тъмнина. Едно различно предизвикателство. И това е тъмнината, която се дължи не на Божието отсъствие, а тъмнината, която настъпва в нашия живот заради Божието присъствие. Има ли така? Нали Бог е светлина, ще кажете вие. И когато Бог дойде, това означава, че в живота не става светло. Не, не. Има моменти, когато Бог, когато дойде, заради свръх светлината, ние като че не виждаме нищо. И за да ви го докажа, ще го подкрепя с библейски пример. Може да си отворите библиите, тези, които имат и които така ги носят. Може да си отворите текста в Битие, 15-та глава, и там 12-тия стих. А около заре слънце Авраам изпадна в дълбок сън. И ето ужас и голям мрак го обзе. Чакайте ли, хора? Ужас и голям мрак обзел Авраам. Защо? Ами, ако прочетете, ще видите, че преди това той говори с Бога. Той дреме там до жертвата, която след малко ще изгори. И Бог ще мине там. Той е на място, на което лично Бог сключва завет със своя приятел. Той е в Божието присъствие. Но там в Божието присъствие той не скача и да пее. Там се чувства като смазан. Ужасен. Обхванат от тъмнина. Защо? Друга една история, която откривам във Второзаконие, 4 глава, и там 11 стих, всъщност един текст, но вие знаете историята. Когато във Второзаконие Бог се обръща към Моисей, той връща чрез него народа към онзи велик голям момент, в който Бог се яви на Синай и им даде своите заповеди. Но в 11 стих четем:
Вие се приближихте и застанахте под планината. И планината гореше в огън до небето. И имаше тъмнина, облак и мрак. Тъмнина, облак и мрак. По кое време на денонощието? През деня, нали? Защо? На какво се дължи този мрак? На слизането на Бог на Синай. И това, което очите на израелтяните виждате, огън, тъмнина, чувстват трус, те са заплашени, чувстват себе си заплашени от Божието присъствие. И когато се замислих върху това и търсих още, открих, че не веднъж в Библията Божието присъствие се свърза точно не със светлината, а с мрак. В хвалебната песен на Давид от 4 книга на царете, 22 глава, 10 стих, ние откриваме следното предизвикателство. Първа книга на царете, 22, 10. Не, може би съм преписал грешно главата. Текстът казва: той сведе небето и слезе, и мрак беше под краката му. Може би е в друга глава, друга книга. Той сведе небето и слезе, и мрак беше под краката му. Какво означава това? Нали Бог е светлина и в него няма никаква тъмнина. Но там, където Бог слиза, не където се качва, слиза при човека. И мракът е под нозете му. В третата книга на царете и във второ Летописи, всъщност това е един и същ текст, при освещаването на храма, когато Божията слава изпълва храма, цар Соломон възкликва: Господ е казал, че ще обитава мрак. Виждате ли как Библията ни говори за Божието присъствие и като последица от това присъствие за мрак? Може би това е тъмнината, която идва в нашите души, като граничната линия между святото и нечистото, между възвишения и превъзнесен Бог и нашата грешна природа и същност. И там на нас ни се струва, че е тъмно. И въпреки това, че Бог е много близо до нас. И знаете ли, мислих си за това, че тази тъмнина е, която е истинско благословение за нас. Тъмнината, която се дължи точно на Божието присъствие. Тъмнината, която настъпва заради Божията слава. Тъмнината, която е в резултат на свръхсветлината, която Бог носи със себе си. Да, тогава сетивата ни са объркани. Да, тогава очите ни са заслепени. Да, тогава на пръв поглед като че ли е тъмно, но не защото Бог го няма, а е тъмно, защото Той е твърде близо до нас. И си казах: Господи, много често ти дърпаш шалтера в моя живот. Грубо казано, нали? Разбирате какво искам да кажа. Ти дърпаш шалтера, за да останеш насаме с мен. Но какво правя аз тогава, когато ми дръпна шалтера? Как реагирам? Много често, като резултат от това, че оставаме на тъмно, ние роптаем, мънкаме, оплакваме се, сърдим се, задаваме въпроси, викаме към небето, викаме му с идеята, че ще го свалим долу при нас и да ни даде обяснение. В знак на несъгласие ние се страхуваме и пипаме в тъмното и се опитваме да си светнем сами. Но знаете ли, всичко това ни прави губещи.
ние губим от това. Защо ли? Това е вестта, която искам да запомним всички ние. Защото когато не можем да видим Бога, е настъпило времето да го чуем. Когато не можем да го видим, е време Той да говори. Това е моментът за слушане. Това е моментът, в който ние с вас трябва да притихнем и да отворим сетивата си. Да отворим ушите си. Това е времето да го открием по различен начин. Колко от вас помнят режима на тока? Нали помним го? 86-те ли беше? 2 часа има ток, 2 часа няма ток. 2 часа има това през 24 часа на денонощието. Има, няма, има, няма. Обаче всички знаем. Минате 2 часа, всичко угасва. Да, дискотека. Като тези лампички на елхите, дето ги слагаме. И целите градове мигаха като коледна окраса. Но знаете ли, спомням си за този момент с много умиление, защото аз бях на 16 години тогава. И се спомням, че нямането на ток беше голямо благословение за семействата ни. Какво да правя? Няма да гледам телевизор, няма да ходя някъде, няма ток. Целият град няма ток. Цялата страна няма ток. Какво правим? Сядахме, много често си лягахме по леглата, всеки пръснат на някъде, някой ъгълче, където има легло. Опънали сме се, запалили сме една свещ и сме си говорили. Говорим си за това как е минал деня, говорим си за това какво сме преживяли, с какво се борим. И знаете ли, това ни правеше по-истински и по-близки. Това ни сплотяваше. И знаете ли, днес, като писах си това, като си мислих и се връщах назад, си казвам, дали не трябва да си угасим тока вкъщи, за да имаме време да се видим с децата си и да се чуем с близките си. Да, и телефонче трябва да махнем. Така. Разбирате ли, че когато стане тъмно, Бог ми казва, стига си викал, стига си мънкал, спри, замълчи, седни и се услушай. Защото това е времето, в което аз искам да ти говоря. Спомнете ли си за Илия? Илия е в пещерата на планината Хорив. Как отишъл той там? Депресиран, оплашен, изтощен, огорчен, нали така? Огорчен. И какво иска? Искам да умра най-после. Да свършва всичко това. Стига, Господи, време е да свършваме. До тук беше, което беше. Това е мисълта му. Само аз останах. Сърдит на Бога. Сърди, че Бог го оставил. Сърди, че Бог не го е запазил по свръхестествен начин. И къде се е скрил? В дупката. В пещерата. В мрака. И какво става? Бог се явява. Как се явява Бог? Къде се явява Бог? В тъмното. Става ли му по-светло? Хич. Човека не е настроен да вижда. Той не вижда, той е предето му паднало пред очите. И понеже не вижда, идва тихия и нежен глас. Що правиш тук, Илия? Когато сърцето му бушува истинската стихия, когато няма как да види Бога, когато тази стихия е по-голяма от стихията навън, тогава идва тихият и нежен глас, който се опитва да пробуди нашата заспала съвест. И какво трябва да направи Илия? Той трябва да притихне и да слуша. И когато слуша, той ще открие не как да умре,
Не как да приключи. Не как да си вземе билета от църквата и да си ходи. Не. Илия ще открие друго. Той ще открие новата посока за живота си. Не всичко ще свърши. Не, Илия. Те първо започва. И това е новият етап от твоя живот. И това е новият етап, който като започне, няма да свърши. Много често ще ви цитирам един автор, Освалд Чембърс, но страшно много ме провокират неговите четива, които имахме преди години. И вижте какво казва този човек. Винаги, когато Бог дава видение на своя светия, Бог го поставя в сянката на своята ръка. А дълг на светията е да стои и да слуша. Не да работи, не да си запрята ръкавите и да хупва по работа. Тъмнината е следствие от свръхсветлината и това е моментът, в който трябва да се слуша. Тъмно ли ти е? Нямаш хоризонт? Спри, казва Господ. Сега е време да ме чуеш. И моята проповед заглавих чуй светлината. Когато някой ти дръпне шалтера, чуй светлината. Вместо да действаме, трябва да се слушаме в добрия съвет, когато е тъмно и да почакаме Бог да изпрати светлина. Тъмно ли е? Значи е време за слушане. Значи тъмнината не означава, че Бог ти изостава. А по-скоро, че иска да останеш с Него. И да го откриеш по различен начин. Когато Бог даде видение и след това настъпи тъмнина, изчакайте, той ще подейства според видението, което е дал, ако изчакате да настъпи неговото време. Кога ще подейства? Когато изчакате да настъпи неговото време. Никога не се опитвайте да помогнете на Бога да изпълни Словото си. В тъмното, когато ти се иска да се чупиш, когато като че ли няма смисъл да продължиш напред Бога, тъмното е време за откровение. Възможност да прогледнеш за Бога с ушите си. Време да говориш, да слушаш тихият и нежен Божий глас. Марк Финли, едно от старите утрени бдения, които имахме, разказва за своя дядо. Дядо му имал канарчета, които гледал на таванското помещение. Един ден се качва с малкия Марк, качва се горе, взема едно канарче, слагал го в отделна клетка и го завива с много такава плътна материя. Марк се чудил за какво. Птичето веднага спряло да издава всякакви звуци. Останало на тъм. Между другото имах папагал, който също така осмерява. Завива го и той не викаше. Но какво се случва после? Дядото на Марк започва да свири една определена мелодия. И канарчето започва да следва тази мелодия. И казва, когато научише тази мелодия, то цял живот продължаваше да пее песента, научена от Господаря, когато е било натихо. Знаете ли, брате и сестри, мислих си, един от най-великите житейски уроци е да се научим да се доверяваме. Когато не можем да разберем нещата, когато всичко изглежда неясно, когато пътуването изглежда дълго и пътят е труден, когато пред нас няма път. И когато трудностите и изпитанията на живота ни ни объркват, нашата вяра може да продължи да се държи за Божиите обещания. И знаете ли, не е важно и не е необходимо да се питаме защо се случва дадено нещо. Това не е правилният въпрос. Защо? Често няма да разбираме какво става в живота ни.
Опитът ни да разберем защо Бог допуска да ни се случват страдания и разочарования, може само да ни обърка. Въпреки, че не винаги можем да разбираме обаче, винаги можем да вярваме в Христос. И подобно на това канарче, за което ви споменах, точно така можем да научим песента на Моисей в тъмното. Онази песен, дето ще се пее на стъкленото море. Нали? Това е опитността на светиите, дето са минали през морето. Дето са минали в тъмното. Но са били водени от Бога. И това е песента на доверието. И това е времето, когато светлината изгрява в сърцето и започва да виждаш със сърцето си. Почваш да чуваш светлината. Но как се слуша Божия глас? Знаете ли? Как се слуша Божия глас? Много хора имат проблем с това. Много хора се дразнат, като чуят някой да каже, Бог ми каза. Защото те никога не са чували Божия глас. На тях Бог никога не им е казал нищо и те казват, откъде на къде ти ще казваш, Бог ти каза. Нали те? Срещали сте това нещо? Може би сте били и потърпевши. Добре, когато Бог говори, как говори Бог? Не знам дали се сещате, в книгата Йов има един текст, който бих искал да ви прочета. Йов 33 глава 14 стих. Защото сигурно Бог говори веднъж и дваш, само че човекът не внимава. Тоест, Бог говори на един, пък на мен не ми говори. Не, не, Бог говори на всички. Само, че не щем да го чуем. Не щем да останем и да слушам. Бог говори на всички, но го чуват само онези, които го слушат със сърцето си. Онези, които са готови да го следват. Да откликнат. Спомнете ли си, Исус каза един път, Евангелието от Йоан, 6 глава, 44 стих. Исус казва на своите съвременици нещо, което винаги така съм се чудил. Никой не може да дойде при мен, ако не го привлече моят отец. Какво означава това? И много хора казват, Бог си има избраници. Значи, ако не ме привлече, значи никога няма смисъл да се напълна. Нали? Не, не, тук има нещо друго. И знаете ли, на фона на това, което ви споделям, си давам сметка, че Бог привлича онези, които са на Неговата чистота. Онези, които не просто чуват нещо от Бога, но онези, които с радост следват това, което са чули. Следват този, който им говори. Има много примери в Библията. Бог говори на Авраам. Нали? Бог говори на Моисей. Бог говори на езичника на Навуходоносор. Нали? На него говори. И Навуходоносор хем чува, хем не слуша до момента, в който почва да слуша. Нали? Бог говори на Исаия. Божият глас, Божия зов, това пак апостол Чембърт го каза и когато го прочетох си казах, мале каква вест! Божият глас, Божия зов е израз на същността, от която идва. И можем да го чуем само, ако в нас има нещо подобно на нея. Бог говори на всички, но привлича само онези, които има нещо от Отец, нещо от Него. Нашата природа, не грешната човешка природа, а по-скоро Неговия дух. Когато има от Неговия дух, в моя живот, аз почвам да чувам. И почвам да следвам. Снощи си говорихме с един мой приятел за това, че можем да си говорим денонощие и нищо да не се случи, защото другия чува на друга честота. Ти си на къси, пък той на дълги. Няма как да стане. Душата на Исаия била обърната към Бога чрез невероятната криза, през която е преминал. И затова Исаия чува Божия зов с изумената си душа.
И вижте, Осуал Чембърс казва, повечето от нас нямат слух за нищо друго, освен за себе си. Повечето от нас не чуват никой друг, освен себе си. И не могат да чуят Божиите думи. За да влезем в обсека на Божия зов, трябва да бъдем променени напълно. За да чуваш, за да слушаш Божия глас, трябва да се променим. Разбирате ли? Трябва да се променим. Защото Бог се слуша с сърцето, с живота, с волята, с дълбокия купнеж да ни променя, с желанието да го следваме във всичко. И ако аз съм дошъл тук, за да ми гадиричкат ушите, слуха, да ми кажат нещо, дето не съм го чувал, нищо не съм слушал. Ако аз не си излязал от това място с решение за промяна, не нося нищо в себе си. От Бога. Как излизаме от проповедта, брати и сестри? Колко години трябва да ходим на църква, за да станем други хора? Това е едно предизвикателство за всеки един от нас, най-вече за мен. В Евангелието от Йоан, 19 глава, 27 стих, Исус казва, моите овце слушат гласа ми и как беше? И аз ги познавам, и те ме следват. Моите овце не просто слушат. Моите овце вървят след мен. Ако не вървят след мен, не са мои. И разбирате ли сега как се слуша Божия глас? Слушаш се с купнежа да станеш нов човек. Не се слуша с желанието да се извиниш, че си такъв, а слушаш се с купнежа да се промениш. Известен репортер на име Хенри Стенли посетил лабораторията на Едисон, за да види как работи едно ново негово изобретение, наречено фонограф. Нещо, може би, предшественик на телефон. Той е бил удивен, когато чул човешки глас да излиза от малката кутийка и задал въпрос. Господин Едисон, ако можехте да чуете гласа на някой известен човек, чий глас бихте предпочели да чуете? Едисон отговори. Наполеон. А журналистът останал много разочарован от това. И казал, аз бих искал да чуя гласа на нашия Спасител. Аз искам да чуя Исус. Искаш ли да чуеш Исус? Ако искаме да го чуем, нека не се плашим от тъмното. Защото Той е там в тъмното. За да ни говори. За да ни се разкрие. За да бъдем по-близки и по-близки. И така, говори ли Бог? Говори. Кой го слуша и как го слушаме? Слушаме го с характера си, а не с ушите си. Това е истинското слушане на Бога. Слушаш Бога с характера си. И ако има нещо в твоя характер от Него, ще го чува все повече и повече. Ако нищо няма в нас от Него, всичко ще минава край ушите ни. И ще се оставаме същите. Даже по-зле ще стане по-зле. Добре обаче, как говори Бог днес? Ако ви питат, как ви говори Бог днес? Какво ще кажа? Нали казахме, че говори. Как говори? Ще ви споделя няколко начина. Първо, Исус ни говори чрез Словото си. Внушава ни своите мисли чрез ученията на Библията. Той ни разкрива волята си чрез Писанието. И сега тук едно предизвикателство пред нас. Да не четем Словото му. Или да го четем само понякога. Означава, че пропускаме чудесните възможности да чуем Бога. И понеже сме все още в първия месец на новата година, искам да ви попитам,
Взехте ли някакво решение по отношение на Библията тази година? И на вашето отношение към Библията? Искам да попитам всеки един, какво време имаме да отворим тая книга? Отваряме ли изобщо? Мислим ли в нея? Защото, брате и сестри, няма да го чуем по друг начин, ако тази книга обира пръха в къщата ни и служи за талисман против уроки. Същия Бог, който е вдъхновил Библията, все още вдъхновява тези, които четат страниците. Същия Бог, който е говорил на пророците, все още говори чрез пророците. Имате ли време за Словото? Млади хора, имаме ли време за Библията? Имаме ли радост от изучаване на Библията? Предизвиквам ви. Искам да направим един специален час, в който да се събираме, за да споделяме какво ни е открил Исус. Това е най-голямата радост, която можем да изпитаме като църква. Не най-голямата радост е пастора да ви говори велики неща. По-голяма от тази е когато вие говорите на пастора, какво сте открили. И затова мислете, търсете и когато се случи това, ви каня най-сърдечно участвайте, за да не пропускате това благословение. И така, Исус, Бог ни говори чрез Библията. По какъв друг начин ни говори Бог? Той ни говори чрез Духа си, Святия Дух, който убеждава сърцата ни за какво? Айде и там този глас неща да го чувам, нали? Айде и да чувам, че съм грешен. Най-не го харесвам това нещо. Все друго да ми кажат колко съм добър, колко съм велик, колко големи неща правя за Бога, нали? Ама айде и да чуя, че не ставам или че имам проблем. Хич не ми се слуша това. Но вижте, първата работа на Святия Дух. Първата работа е да ни убеди за грях. И вижте, си помислих си, че когато е тъмно в моя живот, може би тъмнината в живота ми ще бъде променена тогава, когато чрез Святия Дух погледна на себе си. Разбирате ли? Може би ще видя Бога много по-лесно, когато видя своята нужда и своя проблем. Когато видя греховете си и променя истинското си състояние, тогава се видя, когато се видя такъв, какъвто съм. Защото това е истинския знак, че съм видял Исус. Освен Чембърс казва, винаги, когато се възгордеем или имаме прекалено високо мнение за себе си, Исус не може да ни обясни нищо. Съгласни ли сте? Нищо не може да ни обясни. Нищо не може да ни каже. Трябва да се откажем от идеята, че се познаваме. Мнението ни за самите нас е последното нещо, което преодоляваме. Когато не сме напълно сигурни в недостойството си, Бог стеснява кръга около нас, докато останем насаме с Него. Не за да ни накара да се чувстваме зле, а като един истински специалист на душата, да ни излекува от самите нас и от греха, който ни стиска, стяга и изковава. И тъй, ето защо да останем насаме с Бога. Тишината, братко и сестро, е време за изповед, покаяние, за молитва, за истинско търсене на Бога. Не само да четем Библията, но и да се молим. И то онази молитва, в която слушаме Божия глас. Не онази молитва, с която му нареждаме как да действа, а онази молитва, която ще го чуем. Майка Тереза казва нещо за молитвата, което много силно ме впечатли. Молитвата не е искане. Молитвата е да поставим себе си в ръцете на Бог, в Неговата власт и слушане на Неговия глас в дълбочината на нашите сърца.
Молитвата е слушане на Божия глас, стоящ в Неговото присъствие. Святия Дух не само ще ни изобличи, не само ще ни открие нашата нужда, но Той ще ни повдигне и духа с някоя насърчителна мисъл, ще ни вдъхне творчески идеи. Но знаете ли кога? Трябва да мислим. Най-мразим да мислим. Кой го беше казал? Спомнете си, нали? Най-мразим да мислим. И днешният свят създава точно такива не впечатления. Той ни оформя по този начин. Днешният свят не иска да мислим, защото колкото по-малко мислим, толкова по-лесно се управлява. И лошото е, че ние сме възприели този модел. Но вижте, в тихото размишление ще чуем как Бог говори чрез духа си. Когато не размишляваме, ние пропускаме възможностите да чуем Божия глас. Не само да четеш, но да позволиш това, което си прочел, да се усвои от ума, от сърцето ти. Не да се питаш, а тая спрям, какво чето го е? Беше много хубаво, молих ми се и там, заедно. Ма какво беше, не помня. Колко пъти го преживях? На година по 365. Когато си размишлявал, само тогава това, което е минало тук, ще остане тук. И то тогава ще се превърне в начин на живота. И тъй, знаем ли да чуваме и да слушаме Божия дух? Имаме ли време за Божия дух? Третият начин, по който Бог ни говори, е чрез проведението в живота. Ако сме наблюдателни, или бих казал, ако ние сме зависими от Него, ще има моменти, когато Бог ще отваря една врата или ще затваря друга. Но ние ще знаем, че това е начинът, по който Бог ни говори. Ще има моменти, когато ще ни влияе чрез някое събитие, или чрез отговора на молитвата ни, или чрез неотговорената ни молитва. Ако имаме уши да чуем, ще го чуем да ни говори лично, чрез всичките ни житейски преживявания. Няма всичко да е случайност. Всичко ще е живот в Божието присъствие. Всичко ще е ходене по Бога. А не събота, твоя ден, седмицата е моя. И четвъртият начин, по който Бог ни говори, какво беше? Библията, духа и обстоятелства. Четвъртият начин. Исус ни говори чрез хора. Често в живота ни Бог влияе на нашите семейства, на нашите приятели, да ни даде мъдрост, която самите ние не притежаваме. Ако сме чувствителни към гласа му, ще чуем как ни говори чрез съвета на набожни приятели. Гледам Анелия и пак се сещам колко пъти сутрин, като се съберем и когато се споделяме, просто разбираме, че Господ ни казва един на друг. И не само с Анелия, тези, които се молим сутрин. Бог ни говори един на друг чрез групата, която сме събрали. Много често отговорите на нашите въпроси са в хората около нас. И тъй, Бог говори, но ще го чуят само онези, които са готови да го слушат. Онези, които го приемат, за да освещава и да променя характерите. Един възрастен европеец посетил Америка за пръв път в края на 19 век. Когато след дългият си престой върху, той се върнал от дома, приятелите му го попитали, кое го впечатлило най-много в Америка. Необичайният му отговор ги поразил. Той казал, американците постоянно действат. Те постоянно правят нещо. Дори когато седят, имат стол, с който могат да се движат напред-назад. В нашия сложен свят на напрегнати ежедневни програми, на крайни срокове, които винаги са спешни и ги гоним, нали? На квоти за продажби, за продукция, на медийни комуникации, които
тровят всяка свободна секунда, животът ни изглежда като една вихрушка, като една центрофуга, която се върти. Може би, брати и сестри, е време да спрем, да се поемем дълбоко дъх и да преценим приоритетите си, да видим кое е това, което има най-голямо значение за нас. Тая центрофуга, фане ли ни един път, трудно ще ни пусне. Време е да спрем своя бяг и да чуем Божия глас. Един много известен християнски писател, Толзър, някой от вас може да е чел негови книги, имаме на български, пише, той всъщност, това е негова молитва. Господи, научи ме да слушам. Времената са шумни, а моите уши са уморени от хиляди други звуци, които ги бомбардират. Дай ми духа на момчето Самуил, което е казало, говори Господи, защото слугата ти слуша. Нека Господи да чуе как говориш на сърцето ми. Нека да свикна със звука на твоя глас, за да може тоновете да са ми познати, когато звуците на земята замлъкнат, единственият звук бъде твоят глас. И тъй, приятели, тъмно ли е в живота ви? Ако не, ще стане. Не се притесняйте, това е може би най-сигурното нещо. Ако сега ви е светло, не е далеч времето, в което ще се мръкне, ще се стъмни. Някой ще дръпне шалтера. Може би ви се струва, че Бог ще го направи. Да, и ако го направи, не бързай. Не бързай да решаваш, че Бог го няма в живота ти. Че Той те наказва или че Той е далеч от твоя живот. Не бързай да правиш, да действаш. Не бързай да роптаеш. Не бързай да викаш и да вдигаш шум. Не бързай да се отказваш от Него и от каузата му. Тъмнината е време за... Време за слушане. И аз си мисля, че тъмнината, в която попадаме днес, все още не е тъмнината, в която попадна Исус. В тази тъмнина, в която сме, винаги има Божие присъствие. И в най-тежкия и най-трудният ни момент Бог е там. Независимо какво сме стори, независимо през какво сме минали, независимо как се чувствам, Бог е там до мен и до теб. Но вместо да го видиш, Бог иска да го чуеш. Затова отвори сърцето си. Чуй светлината. Замълчи и утихни, за да можеш да бъдеш изпълнен с истинския мир. И нека се помолим с тази молитва на малкият Самуил. Нека това е викът на всеки наш ден. Нека това е нагласата на сърцето ми. Говори Господи, слугата ти слуша.